Интересна потребителска тема. От края на тази седмица ще може да се резервира чадър и шезлонг на плажа онлайн. Идеята е на концесионери още от пролета, обаче сега вече е факт платформата за такова дигитално онлайн резервиране. Дали ще мога конкретен чадър да резервирам или един от многото? Ако е конкретен, като отида на място, ще има ли кой да премести, да пропъди, самонастанили се на моя конкретен резервиран чадър? Колко струва това? На кои плажове се случва? Цеца Алексова ще включим сега и тя ще ни даде детайлите. Добро утро! Добро утро, Вики. Намираме се на централния плаж в Бургас. Резервационната система трябва да заработи от утре. Днес тя ще бъде тествана, но доцент Зорница Йорданова сега ще ни даде отговор на това. Как в общи линии ще става резервацията? Ще можем ли откъщи да си направим избора? И всичко, което е важно да знаем. Здравейте! Да, стартираме от днес. Още в момента инсталираме най-различни плажове, табелки. Така че още от днес дори ще има възможност потребителите да започнат да резервират своите места. Кажете ни как. Това нещо всъщност и какви процеси се опитваме ние да обслужиме. Едната ситуация е да бъдем от вкъщи и съответно да си избереме мечтания плаж и съответното място. Просто влизаме в системата, избираме си съответно плажа и директно си резервираме съответно самия чадър. Другата възможност, отиваме съответно на плажа и директно по номерчето и по табелката можем да разпознаем този чадър и да се настаним и да прекараме своя чудесен ден. Така или иначе аз виждам в момента, че има QR-код, който какво ни казва? Този QR-код всъщност може да ни покаже възможността дали този чадър вече е зает или пък е свободен и можем да го резервираме. Така че това е втората ситуация, в която ще можем да разберем и да резервираме директно от самото място. Така или иначе, вие тук имате една платформа. Това е платформата за вас или откъщи ние ще можем да виждаме тази платформа? Платформата има две страни. Едната е тази, която ще можем да виждаме ние като потребители и другата е тази, която ще могат да виждат всъщност самите собственици на плажовете и концесионерите, чрез която те ще могат да резервират места от самия плаж или съответно да управляват всички резервации на място. Имаме въпрос от студиото. Да, слушаме. Цеца, има ли риск, ако ето там отзад отиде някой и се настани сега, това да не бъде отбелязано на място от служителите и аз от вкъщи да дублирам същото място, като го резервирам? Точно смисъл, това сега отбелязват ще попитам концесионера, да. Отбелязват ли веднага, да, кой е зает на момента, за да не се получават някакви неприятности? И другото е, на колко плажа важи тази система? На колко места може да стане това? Да, Симеон Цветков сега ще ми каже как обаче ще регулирате момента, в който аз идвам, избрала съм си, резервирала съм си откъщи ето този шезлонг с номер 18, но тук откривам хора. Какво ще се случи? Ще се случи същото нещо, което може да се случи, ако вие дойдете, заплатите за чадър и шезлонг, влезнете във водата и някой се настани на него. Естествено, някой от касиерите ще бъде там, за да може да ви се действа с това да се настаните на мястото, за което сте заплатили. Тоест няма опция ние вкъщи да сме си направили резервацията и да дойдем и да не можем да използваме това, което сме заплатили вече. Не. Колко плажа, доцент Йорданов, вече са включени в тази система и по някакъв начин използването на това приложение, на тази услуга ще оскъпи ли сянката? Към момента вече имаме над 30 плажа. Може би до следващата седмица вече ще са над 50, защото интензивно говорим с плажове и от Северното и от Южното Черноморие. Дали ще оскъпи услугата? Отговорът е не. Дългосрочно всъщност се надяваме това дори да намали цената, тъй като ние всъщност целиме оптимизация на целия процес по обслужването на плажа и един вид това резервиране, този процес по резервиране, който в момента натоварва собственика на плажа или наймателя, всъщност да бъде пренесен в ръцете на потребителя и той сам да може да резервира, да канцелира съответно резервация. А как ще става заплащането тук на място? Кеш или онлайн? Това е една от хубавите неща всъщност на апликацията, че плащането може да стане абсолютно онлайн. Човек може да си плати чрез карта, което не е възможно навсякъде и всъщност може да отиде дори на самия плаж без да носи пари в брой.
Господин Цветков, да ни кажете, кой всъщност ще ни ориентира, като дойда аз на плажа, кой е моят чадър, кой е моето място, кой ще ме съпроводи до там. Тук на тази ивица виждам има номера на чадърите, но предполагам, че на другите може би няма или на всички ще има. Точно така. С това приложение се елиминира нуждата от това някой да ви съпроводи до мястото, защото всички чадъри ще бъдат номерирани и вие ще знаете предварително къде се намира чадъра, който сте резервирали. А всеки един човек ще може да провери, когато стигне до чадъра, дали това е неговото място, за което вече е заплатил. И да завършим с това, ще има ли увеличение на цената, защото аз съм убедена, че всички, които в момента ни гледат, имат такъв въпрос. Напротив, тенденцията е в дългосрочен план това нещо да може да намали цената на услугата, както себестойността за нас, така и за клиента. Благодаря ви. Както разбрахте, още късно днес ще заработи апликацията, през която можем да резервираме чадър и шезлонг на плажа. От утре се очаква поне 30 плажни ивици към момента да използват това приложение и тази апликация. Всеки, както разбрахте, може откъщи, като си инсталира приложението или тук на място през QR-кода да си направи резервацията. Можем да направим не само от днес за утре, но можем да направим резервации за следващата седмица или за следващия месец, когато сме решили да плажуваме на тази ивица. Така че мисля, това всичко, което е сътворил екипа, ще бъде от изключителна полза за всички летовници. Благодаря ти, Цеце. Припомни само колко е сетчето като цена, два шезлонга и чадър на точно този плаж. Да, веднага концесионерът ще ми каже каква е цената на чадъри на шезлонг на Бургаския плаж и конкретно на този. Цената на нашия плаж е 1,20 лв. За чадър, 1,20 лв. За шезлонг. Като... Специално на тази част? Специално на тази част не се изисква заплащане на чадъри и шезлонг при консумация от заведението, но при желание от клиентите могат да си заплатят. Мисля, че отговорихме да. На този въпрос. Чудесно. Благодаря ти. Хубав ден на всички, които са близо до плажа. Благодаря на Цеца. Не знам от община ли, от концесионер, от какво. Бургас с една крачка пред останалите. Поне по отношение на такива усъвършенствания и удобства за хората.